Здравейте, приятели! Аз съм Губка47 с моя приятел Фарух. Днеска искаме да ви покажем от купчета как да си направите магическа пръчка и меч. Да, може би да се паднат, но това не е важно. Защото сега да бъдем. Правим една пръчка. След това слагаме едно голямо купче и излагаме такова. И след това слагаме И така се получава легендарския ни меч. да. Това е А сега започваме да правим магическата пръчка. Добре. Сега правим километър купчето и излагаме това червено купче за прикрепи. А останалото оставаме моят приятел на това. Аз ще слагам И ние идваме с малко. Добре. Върнахме се в почивката, направихме магическата пръчка. Може би малко да разгледаме, защото е ето. И останалите части са ни там и тук. Сега ще направим робота в купчето. Да. Той не е толкова трудно, колкото си мислите. Да, И след малко връщаме се като го направим.